Тържествен академичен съвет в аудитория професор Владимир Иванов, Медицински университет Варна, отбеляза финала на 2016 година. Ректорът професор доктор Красимир Иванов благодари на всички допринесли за това университетът да продължава да е сред водещите образователни институции в страната. Това, което постигнахме без колективните усилия на всички вас, нямаше да бъде факт. Затова благодаря. Искам в навечерието на коледните, на новогодишните празници да пожелая на вас, на вашите семейства, много светли дни, много радост, мир и благоденствие във вашите семейства. На тържествения академичен съвет бяха връчени дипломите на 65-ма преподаватели, защитили академични длъжности професор, доцент и придобили научни степени доктор на науките и образователно-научна степен доктор. В рамките на тържественото събитие председателят на Българското дружество по белодробни болести, доцент Диана Петкова, връчи на ректора на Медицински университет Варна почетния знак на дружеството. С плакет, златна звезда и грамота Българският лекарски съюз награди екипите от Университетската болница Света Марина, мобилизирани по време на инцидента в Хитрино. При извънредната ситуация в болницата бяха транспортирани няколко от най-тежко пострадалите жители на селото. Благодаря на всички екипи, които бяха на работа и на тези, които бяха повикани от домовете си. Всички се справиха перфектно, блестящо, показаха висок професионализъм, който още не затвърди името на Света Марина като една висока, модерна технологична болница, готова да се справи при всяка ситуация.